Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм Българ! Как върви рейтингът? Зле, шефе. Все още? Все още. Какво да правя? Какво да пусна? Нека да проверим почтата, да видим зрителите какво искат. Ами всъщност само и това писмо сме получили. И това е нещо. Нека да видим какво ни е приготвил драгия зрител. Уважаеми от местопрестъплението Майами. Чудесно. Даже не е адресирано до нас. Мале, мале. Много сме закъсали. Къде се забърках и аз да водя този тъп сериал? Шефе, остава ни малко време до ефир. Секунда, мисля. Това писмо ме навежда на една мисъл. Така, от сега нататък този сериал става криминален. Ще се казва от место престъплението Несебър. Шефе, договорът не ни позволява да променяме жанра на сериала. Добре, само за този епизод тогава. Обади се на Хорацио и му кажи, че започва след минута. Кажете му сценария набързо и го пускайте. А ти къде отиваш? Отивам да се съдя с жълтите вестници. Писали са, че не съм гей. Представяш ли си? И трябва файните крадеца. Много интересни улики, бе. Никой да не пипа нищо! Хорацио е тук, за да разреши случая. Детектив Хорейш... Хорацио! Хорейш, Хорацио. Имаме обир. Това са показанията на продавача. Имаме очевидец. Полицията в момента го разпитва. Добре, от тук нататък оставете на мен. Добре. Да. Така. Това е интересно. Така, слушайте ми внимателно. Имаме си работа с сериозен крадец. С крадец от ранга на Робърт Де Ниро в Жега. Но от минималните следи, които ми е оставил, разреших случая. Значи, крадецът е обмислил оберът си поне месец преди това. Първо, крадецът е направил отвор в капандурата си алмаз. Оттам се е спуснал с въже. Изпразнил е касата, като му е отнело минимум половин час да я разшифрова. След това е отключил входната врата, изкарал е парите и е вкарал стълба. После заключил вратата отвътре. Катерил се по стълбата и излязал през капандурата. Изтеглил стълбата и накрая сменил отрязано стъкло с ново, което е носил със себе си. Благодаря! Браво! Браво! Намерихме запис от обира. Поне знаем, че не е избягал далеч. Открили са крадеца в Африка. Случаят е приключен. Поредният разрешен случай в биографията на Хорацио. Как го постигате? Елементарно е, драги ми флорца. Иска си талант и набито око. Да. Така. Добре. Шефе, имаме нов случай. Мистериозно убийство в имението Съмърфилд. Стягай багажа, Флортън. Заминаваме веднага. Имение Съмърфилд. Ние идваме. Брей, то голяма работато имение. Здравей.
Здравейте, аз съм икономът. Какъв е случаят? Тази сутрин, носейки закуската, заварих барон Пейнхаус Съмърфил в това положение. Кога за последно е видян жив? Снощи на вечерята, когато обяви пред всички завещанието си. Искам да им викнеш всички нощували тук снощи. Добре. Здравейте всички, аз съм Хорацио. Тук съм да открия убиецът на барона. Флорцън? Хорацио ще разпита всеки един от вас. Моля за коректното ви отношение. И така, каква е връзката ви с барона? Аз съм племенницата му. Дойдох да го видя за уикенда. Така. Омъжена ли сте? Детективе, сватате ли ме? Май. Ох, котио. Детективе, карате ме да се изчервявам. Добре, ясно е, че ти не си го убила. Флорцън, викни ми следващите. Вие сте? Ние сме господин и госпожа Съмърфилд. Аз съм синът на барона. Значи вие двамата имате мотив. Ай, честно да си кажем, сте бая съмнителни. Много съм обидена. Флорцън, викни ми следващия. Така, къде беше с нощи между 8 и 12 часа? На концерт на Металика. Тогава какво правиш тука? Аз съм българ. Не познавах лично барона. Дойдох тука за уикенда с моите приятели. Как попаднахте тук? Ами Пешо е извън брачният син на барона. И прекарва уикендите при него. От време на време взима и нас. Значи ти си Пешо, а? Ме как? Да си видял с нощи нещо съмнително. Аз съм сляп. Няма как да видя. Но иначе, като че ли с нощи чух Аспарух да излиза от стаята на баща ми. Аспарух, има очевидци, които са те видяли с нощи да излизаш от стаята на барона. Какво е твоето обяснение? Ами няма как да е истина, тъй като аз пристигнах тази сутрин. Сигурен ли си? Да, Пешо ми се обади тази сутрин да дойда да ги прибера. Йорцан, случаят е доста заплетен. А имам чувството, че след разпита сме се отдалечили още повече от истината. Как мислите, Хорацио? Дали ще заловим убийца? Разбира се, драги ми Флорцън, но ще е доста трудно. Всички имат желязно алиби. А и завещанието се оказа, че не е мотив за никой. С нощи на вечерята Дърти е обявил, че залага цялото си имущество за победа на Милан срещу Интер тази неделя. И все пак един от тези е убийцът на барон Пенхаус Съмърфилд. Виж ги само, Флорцън. Колко невинно си седят, а между тях има хладнокръвен убиец. Всички са толкова спокойни и хладнокръвни, че няма как да го открием. Отчаян съм. Не, драги ми Флорцън, ти не знаеш какво е да си отчаян. Тос е отчаян, но не и ти. Ти не трябва да се отчаиваш, защото след дата скоро ще почука на вратата. Мичо, следата ми викат. Господин Хорейшо. Хорацио. Хорацио. Заподозрените ме пратиха да ви питам, ще приключвате ли скоро, защото повечето имали работа и бърза да си ходят, а племеницата на барона имала час за кола маска в 3 часа. Секунда да помисля. Разбира се. Събери всички всекидневната. Но те са вече там. Добре де, кажи им, че идваме. Открихте ли убиеца? Всичко по реда си. Първо, за да открием убиеца, трябва да разберем кой е искал смъртта на барона. Може би нещастният син и жена му, лишени от наследството. Или невинната му племенница, която съвсем случайно се оказва дъщеря на супер бедният му брат. Не мога да разбера. Свалите ли ме? А може би извън брачният му син, жаден да отмъсти за изоставената си майка. Или глуповатият му приятел, подбуден от идеята за съвършеното приятелство. Или пристрастения фен на Интер, който е знал, че след залога на барона мачът ще бъде подкупен. А защо не икономът, служил му вярно и ядосан от факта, че няма да бъде възнаграден? На теб даже не ти трябва мотив. Ти си толкова подозрителен, че не ти трябва дом. Сигурно спиш в районното. Всъщност се оказва, че всички имат мотив. Точно така, драги ми Флорцън. И тъй като случаят е в стил Агата Кристи, значи убиецът е тос, който подозираме най-малко. И това доказва, че убиецът...
за вас. Вау! Аз ще се върна! Какво си мислите, че като сте ме разкрили, това е края? Ай, тръгвай! Ще се върна! Ще видите! Ще се върна! Пазете се! Хорацио ще се завърне! Брей, не вярвах, че ще е той. Да, бе! Айде всички, циркът свърши. Аре, бързо, бързо. Бързо. Аре, бързо. Е? О! Абе, някой провери ли Дъртия дали просто не е заспал? Ако е само заспал, някой ще лежи невинен в затвора за доста дълго време. Е, няма да е първия.